Вече излезе детският пътеводител Моя град Казанлък. Негови създатели са малките художници на Ваня Запрянова от школа Артлиния и малките текстописци на Валя Димова от клуб Светлини сред сенките при ОДК Свети Иван Рилски. Малката книжка се състои от 28 страници, които грижливо са илюстровани от Невена Ненова. Пътеводителят излиза с финансовото подпомагане на община Казанлък, исторически музей Искра и общинска библиотека Искра. Работата по проекта е започнала преди 2 години, а възпитаниците на Запрянова рисуват в Казанлъшко от началото на създаването на школата. Идеята е още от години назад, когато рисувайки град Казанлък, ние събрахме архив от над 200-300 рисунки, защото школата, откакто съществува от 15 години, ние рисуваме нашия град, нашите не само забележителности, нашите улици, нашите паркове, даже сгради, които вече ги няма, ние също ги отразявахме и ми се искаше да ги покажем в една книжка, в едно издание, което по-късно се оформи като детски пътеводител, именно направен от деца, защото рисунките са от школа Артлиния и предназначен за деца. Първо за казълнашките деца, защото това е едно занимателно, забавно, илюстрирано и интересно четиво, което отгръщайки в много малък и кратък текст, те могат да научат за своя град, за историята, за забележителностите, за всичко, което е нужно да знае едно казълнашко дете. А след това ние го отправяме и към децата от България, които някога ще дойдат в нашия град. Ако пък в техните ръце попадне този детски пътеводител, те ще могат по него да посетят тази забележителност, която най-много им е привлякла вниманието. В пътеводителя влизат както исторически данни, така и легенди. Интересен е фактът, че децата от клуб Светлини сред сенките са намерили 3 легенди за Казанлък. Повече за това разказа техният ръководител Валя Димова. Всяко дете искаше да поеме отделен момент, например Тракийската гробница или как е произлязло името на града. И всички си пишеха по темата, която са избрали, като търсеха информация, исторически факти, легенди. Някои се правяха дори илюстрации, такива чертежи. Като част от децата бяха написали общо взето по един отделен пътеводител, по половин тетрадка текст, който трябваше да се съкрати после и всяко от децата всъщност редактираше някои от текстовете на друго дете. И така от твърде дългия текст, който бяха събрали като информация, като легенди, истории по темите, които се бяха избрали, останаха едни съвсем малки пасажчета и бяха много разочаровани, нали, че трудът им е отишъл на вятъра. Обаче, когато накрая вече го прочетоха и видяха, че е синтезирано най-интересното, че са останали най-важните факти, бяха доволни децата от труда си. Че най-интересното нещо беше всъщност около името на град Казанлък, защото там няколко деца бяха намерили различни легенди и спорихме всъщност коя от тях е най-интересна, за да остане в пътеводителя, а също така и за траките, които са живели преди това по нашите земи. Там също имаше много открити легенди, много исторически факти. Спора беше дали за читателите ще са по-интересни легендите или историята, която всички знаят. Детският пътеводител Моят град Казанлък не е първата книжка, създадена от малките художници. Това е втория подобен проект на школа Артлиния. Преди близо половин година в рамките на съвместен проект с Националния паметник музей Шипка Бузуджа бе създадена книжка с илюстрации на децата от школата, разказващи за шипченската епопея. Със същите илюстрации бе направен и анимационен филм, пресъздаващ героичните събития на историческия връх.